1. Едно. People. Лица. I. Аз. I and you. Аз и ти. Both of us. Ние двамата. He. Той. He and she. Той и тя. They both. Те двамата. The man. Мъж. The woman. Жена. The child. Дете. A family. Семейство. My family. Моето семейство. My family is here. Моето семейство е тук. I am here. Аз съм тук. You are here. Ти си тук. He is here and she is here. Той е тук и тя е тук. We are here. Ние сме тук. You are here. Вие сте тук. They are all here. Те всички са тук. Едно. Лица. Аз. Аз и ти. Ние двамата. Той. Той и тя. Те двамата. Мъж. Жена. Дете. Семейство. Моето семейство. Моето семейство е тук. Аз съм тук. Ти си тук. Той е тук и тя е тук. Ние сме тук. Вие сте тук. Те всички са тук.